направи промяна, използвайки Радослав Димитров в тази зона. Сега хубава атака на малтийците и първа страхотна възможност. Андре Шембрия с топката, много центрирани в наказателното поле, удар към вратата. Центрира прецизно, хубаво подаване в наказателното поле. Георги Миланов се размита на Радослав Димитров, след това хубаво двойно и центриране в наказателното поле. Гол! Гол за България! Страхотно включване на Радослав Димитров. С Тодор Неделев, за да запише името си като голмайстор. 9-та минута, 1-0 за България. Прекрасно, отлично начало. Стата врата. Хейла. Хубаво изпълнение. Греда на Неделев е това подаване. Удар на Неделев. Спасяване на Джастин Хабър. Атака с хубава комбинация с Минев. Миланов се включва именно към Георги Миланов, насочена топката. Той за Попов. Не съм гадател, но си мисля, че ще има леко конско от старши. Гаджев. Удар на Гаджев, рикошет. Шембри успява да премине между защитата и стреля към вратата. Греда. В първи момент за малтийците. Гаргоров. Георги Миланов. Георги Миланов опита към Ивелин Попов. Гаргоров! Гол! 2-0. Още един път тази хубава атака. Гаргоров към Георги Миланов. Той опита да изведе Ивелин Попов. Хабър отново подходи храбро и опасно центриране и отново удар към българската врата. Сега възможност пред Мурсут. Радослав Димитров. Удар. Центриране на Ерера. Към вратата. Михайлов пустя. Топката му беше отнета от Руен Мускат. Ерера. Ерера стреля към вратата и бележи. Ето, че малтийците най-накрая успяха. Националният отбор показва тази вечер срещу Малта.